да погрежда човека, който ще вдигне 13-та шампионска купа, капитана на Лунагорец, Антон на вечерта и на шампионата като цяло. Виждаме Георги Иванов, там е Георги Домовчиев, целият екип на Лунагорец, Антон Недялко. Получава поздравление от Георги Домовчиев. Песента на Куин, разбира се. Купата ще отиде Пелотини от собствениците. Има ли Лунагорци? Има ли Лунагорци?
Thank you.